Здравейте, мили деца! Аз съм Вая и днес продължавам с разказа на моите вълшебни истории. Пригответе се, усмихнете се, слушайте и мечтайте. Днес беше ден за почистване. Цяла сутрин Вая подреждаше стаята си. Оправи си леглото, избърса праха, подреди си играчките. Беше доволна от себе си. Стаята стана хубава, приятна и чиста. Но много се измори и реши, че е време да си помарцилува. Излезе на двора и видя котенцето Мая, което се припичаше на слънце върху зелената тревичка и цветя. Ах, че хубаво, си помисли Вая. И аз ще се излегна и ще се помарзилуваме двете заедно с Мая. Настани се удобно върху зелената трева и затвори очи. Слънцето припичаше, беше топло и приятно. Котето Мая изобщо не се помръдна. Само отвори за миг едното си око, видя, че Вая се настани до нея и пак затвори очи. Дори леко започна да мърка. И както така се стояха и се наслаждаваха на почивката си и на топлия ден, две шарени пеперуди кацнаха върху нослетата на Вая и Мая и ги подканиха. Хайде, ставайте, мързеланковци, време е за игри и забавления. Погоди, гличкаха ги с крилцата си и излетяха. Вая отвори очи и се засмя. Котето Мая замахна слабички и се разсъни и развесели. Двете приятелки, Вая и Мая, се смееха, лежаха по гръб на полянката и гледаха към небето и слънцето. Бяха се появили малки пукави облачета. Мая, каза Вая, виждаш ли това облаче? На мен ми прилича на цвете. А на теб? На какво ти прилича? Докато задаваше въпроса, облака вече беше променил формата си. Котето Мая се протегна и отговори. А на мен ми прилича на пеперуда. И двете прихнаха да се смеят, защото си спомниха как двете шарени пеперуди ги закачаха и гателичкаха. Мая, а сега облачето на какво ти прилича? Попита отново Вая. На мен ми прилича на коте като мен, пухкаво, пеличко. Каза гордо Мая и се претъркули в тревата. На мен повече ми прилича на бисквитка, засмя се Вая. Коремчето и изкаркори. Някой май беше гладен. Котето подскочи и каза. А на мен ми прилича на чаша топло мляко и се облиза. Майче и Вая и котенцето Мая бяха доста поизгладнели. В това време майката на Вая извика. Вая, скъпа, къде си? Ела да си хапнеш, направила съм вкусни бисквитки и съм ти сипала топло мляко. Вая и котето Мая се спогледаха и отново звучно се засмяха. Идва мамо, благодаря ти, заедно с котето Мая сме, ще я почерпим и нея. Мама се усмихна и сложи бисквитки и мляко и за Мая. Денят беше прекрасен и чудесен, с много игри, добри приятели и вкусна храна. Това е, мили деца, днешната приказна история с Вая. Очаквайте скоро нейното следващо вълшебно приключение. А вие, деца, поглеждате ли облачетата в небето? На какво ви приличат? Чудесни сте! Забавлявайте се! Чао-чао! До скоро, мили приятели!